още секретна медалия, може да имаме резултата. Резултати. Избора за отборник е изкуствена града Лесковца. Брой отвърженик бирачих места е 194. Брой процент бирачих места, за които са обрежени резултати, е 194, относно 100 отсво. Брой и процент бирачих места, за които не са обрежени, е 0. Брой бирач описани в бирачки списък 114357. Брой и процент бирача, които са изнашли на избора, е 72645, относно 63,52 процента. Брой гласачки листичи, кои не са облъчени от гласачки кутии, е 571. Брой бирача, кои са гласали, 72074. Брой и процент неважачи гласачки листича, 1862, относно 2,58 процента. Брой и процент важачи гласачки листича 70212, относно 97,42 процента. Що се тича изборних листа према освоеним гласовима, подреден броем 1 са най-више гласова. Изборна листа Александър Вучич, без което днес не да стане, са 35017 освоени гласова. Процентът от броя бирача, кои са гласали, е 48,58, а брой освоених мандата е 39, що износи като процентът освоених мандата 52%. Друга изборна листа е Народни покрет Сърбия, Мирослав Алексич, Залецков заедно, доктор Ненад Зракович, са освоених 9804 гласа, односно 13,60%. Брой освоених мандата е 10, що износи 13,33%. Треча изборна листа е Ивица Дачич, премиер Сърбия, са 9693 освоена гласа, односно 13,45%. Брой освоених мандата ова изборна листа е 10, що износи 13,33% освоених мандата. Четвърта изборна листа по реду е Сви за едно и един за све, доктор Александър Рангелов, са освоених 8237 гласова, односно 11,43%. Брой освоених мандата за ово изборно листо е 9, односно процентът освоених мандата е 12. Пета изборна листа е Живете свободно, Мариника Тепич, Здравко Понош, Демократска странка, Сърце, Странка Свобода и Правде, са освоених 2950 гласова, односно 4,09%. Брой освоених мандата за ово изборно листо е 3, у процентима то е 4% освоених мандата. Шеста е доктор Милош Йованович, Нада Залесковац, Сръбска коалиция НАДА, Национална демократска алтернатива, Нова демократска странка Сърбия, Нови ДСС, Покрит обнове Кралевине Сърбия, ПОКС, Войслав Михаилович, са освоених 2278 гласова, односно 3,16%. Брой освоених мандата за ово изборно листо е 2, односно 2,67% освоених мандата. Седма изборна листа е Милица Дюрдевич Саминковски, Бошко Брадович, Национално купление, Държавотворна снага, Сръбска странка Заветници и Сръбски поклед Вери, са 2233 гласа, односно 3,1%. Брой освоених мандата за ово изборно листо е 2. Процент освоених мандата е 2,67%. Ово са били преординарни резултати. Резултата избора за отборник е скупщина е града Лесковца.